Не отменяме всичко, ще оставим молебена, ще издигнем знамената, без речи, без тържественост, след което ще поднесем цветя на, знаете, на камъка за възстановяването на Стара Загора и венци, след което това ще бъде като всичко останало, като празнична програма, ще го отменим, защото просто трябва да предизвикаме по някакъв начин вниманието на обществото. И пак казвам, днес на обед ще качим на сайта на общината видео от инцидента с нощи, за да видят хората какво се случва по пътищата и наистина се замислят, защото да, ние ще вземем мерките, които зависят от нас. Да, ще направим това, което е необходимо. Но, когато един водач влезе в автомобила и той помисли, че на пътя е безсмъртен и може да прави абсолютно всичко, да нарушава закона, тогава и институциите, и никой не може да помогне в тази ситуация, какъвто е случаят от снощи. И, за съжаление, страдат невинни граждани от това. Ние ще следим какво се случва с виновниците в тези катастрофи и призоваваме прокуратурата да си свърши съвестно работата. Мисля, че и полицията ще го направи, защото такива водачи трябва да бъдат наказвани по най-суровия възможен начин, такива, които почернят живота на други хора. Така че ще следим изкъсо какво се случва, като общество говоря, не като институция. Вярваме, че ще се вземат адекватни мерки и ще има реципрочни наказания на извършеното престъпление.